Най-сетне дойде пратката ми от род. И вижте колко е сладичък. Буквално е като някаква галактика. Така, не знам защо са се получили много бучки, но както и да е. Значи да ви апдейтна, направих си горещ студен шоколад, защото просто ниче другото не му дадох шанс, но просто някакси it was not giving it. И не знам защо така се появиха тези бучки изведнъж. Хапна набързо един десерт, като цяло след това евентуално ще се включа. Няколко минути по-късно, да кажем 10 минути по-късно, като се стресвам косата, ще разкажа като цяло апдейти за тази пратка за TikTok профилът ми. По принцип за TikTok профилът ми, мисля, че още в предното видео написах, споменах, че всичко се е оправило. Понеделник се случи това, след това във вторник и сряда писах имейли, след това в четвъртък ми отговориха и ми оправиха профила, но просто прецених, че по-добре да изчакам на всеки случай няколко дни. Относно пратката, още чакам пратката си и все още не мога да свикна дали да гледам тук, дали да гледам тук. И между другото имам пимпъл пач, ако се чудите и така. Ще ви покажа две неща, които вчера си взех. Може да е детинско, може да е смешно, но първото нещо е това. От супер много време се търся такива книжки за оцветяване с такива животинки. Да се занимавам, защото не ми се стои буквално на телефона. И другото нещо, което си взех, буквално бяхме на касата и тръгваме, нали, да плащаме всичко. И виждам това скрънчи с панделки, череши и розово и си казах, знаеш какво? Вземам го. Последните две видеа мислех да ви покажа и бях заснела дори кадри, където показвам какво ми подари една моя последователка. Забравила съм да ги включа, така че тук ще ги покажа. Тя ги е направила самичка. Започваме първо с този ключодържател, който си е с розови маниста и бели такива. И има ето тази буквичка. Много ми харесва, много е сладък. След това имаме отново с буквичка. Много ми харесва тази гривна, буквално е като някаква галактика. Следното нещо е това, толкова много ме кефи. Тази висулка за телефон или веришка за телефон. И ето това стикерче, което е много сладко. И това е. Много благодаря. Момиченцето се казва Дея и може би ще гледаш това видео, така че много ти благодаря. Сега имам малко работа на лаптопа и трябва да свърша това. Преди да започна тази работа на лаптопа, реших да се включа отново и да кажа, че сутринта аз бях наистина много крива. То сутринта, преди един час, нещо такова. Ще прехвърля тези видеа, които вече съм заснела тук на лаптопа си, защото отнема някакво известно време. Може да започна даже да обработвам това видео. Главно ще се фокусирам на другата работа, която имам да свърша тук. Така, значи сега се сетих. Много е зле ъгъла. Сега се сетих за нещо, което просто не мога да повярвам. Но снощи, докато вечеря, гледах си YouTube и изведнъж видях, че профилът ми е стигнал 180 абонати, което е просто нереално. Тоест само още 20 абонати и стигам целта си, която ми беше до края на лятото. Не мога да повярвам, че толкова много хора харесват и гледат това, което правя. Като цяло все още обработвам почти към 5 часа. Може да ми напишете в коментарите дали предпочитате по-дълги видеа или по-кратки видеа или нещо по средата. Сега просто ще продължавам да обработвам, защото това видео няма да се обработи само. Започнах да свиквам доста така да обработвам видеа на лаптопа. Предварително извинявам се за осветлението. Не знам, навън стана доста мрачно. Вчера започнах да снимам, обаче нищо не се случваше, но мисля, че виждаме едно и също. Най-сетне, знаете от колко време говоря за тази пратка. Най-сетне дойде пратката ми от род, така че нека ви я покажа. Ей, сега снимах друго видео, което е за TikTok, като първи реакции, първи впечатления. Подаръкът ми е ето това, което е като мини комплект с стикери, но както виждате има няколко, които са леко кривнали, леко разлепени. Сега най-интересната част, този мини измивен гел, Pineapple Refresh. И вижте колко е сладичък. Определено се усеща самата опаковка, дори по капачката доста по-луксозно. Така изглежда. Road Glazing Milk, отново мини вариантът. Вижте го. Следващото нещо е Road Peptide Lip Treatment Salted Caramel. Аз имах в старата оригинална матова опаковка. Мале миреше уникално. Не ми харесва това, че самата формула леко се е променила от супер много време, буквално от миналото лято. Не, от по-миналото лято. Откакто излязоха самите ружове, знаех, че трябва да си ги взема. Или поне да взема един. И е в нюанс Teacup. Много хора се оплакват от самата опаковка, че е доста, че
Изглежда доста ефтино. Не бих казала, че изглежда зле, честно казано. Определено във видеа и на камера си изглежда доста по-голям самият продукт. Rhode Peptide Lip Tint в нюанс Jelly Bean. Просто вижте го колко красиво изглежда и самата опаковка е толкова сладка. Мирише много приятно, много ми харесва. Това са от лимитираните им серии Rhode Peptide Lip Tint в Sugar Cookie, Rhode Peptide Lip Treatment в Peppermint Glaze. Да не забравим тази супер сладка картичка. Това са продуктите, които толкова време чака. Предполагам сега ще обработвам това видео. Сега ще направя този прословут крем оле. Ще доизхъбя това мляко, което онзи ден отворих. Купа миксер. Sunlight spills on the window. Здравейте, добро утро, добър ден. Часа е 1:15. Мисля, в момента искам да си подредя тоалетката. Конкретно едно чекмедже, което е пълно с крънчета, шноли за коса, продукти за коса и така нататък. И не съм го подреждала от много време. Ще ви покажа все пак, но положението е много зле. Хайде, нека подредим това цялото нещо. Отива за хвърляне, затова ще го сложа там. После ще го вдигна. Значи имаше един период през 2020, 2021, 2022 нон-стоп. И като ви кажа нон-стоп, аз не съм нон-стоп. Исках, купувах, търся и гледах с крънчета. Това е кутия на мъртвия. В нея ще сложа абсолютно всички шноли за коса, които има. Идва третата последна кутийка. Като цяло мисля да приключа тук видеото. Знам, че не се получи много добре. По-скоро не беше толкова седмичен влог, а по-скоро от тук, от там, от всеки ден. И не мога просто да стоя, да записвам докато обработвам. Игнорираме косата ми, днеска си има собствено мнение. Ако имате някакви идеи като цяло за видеа, като например, освен влогове, нещо друго, което ви е интересно, може би да видите. И да, просто може да напишете долу в коментарите различни идеи за видеа. И това е. Чао!